чело на, на вратата, брат. Направо седнах на земята, честно ви казвам, толкова. Аз бях много бърз човек, много бърз бях. Бам, една глава на вратата, бам, направо покъсявам. Шкодика Сезо, брат. Сезо идва при мене. Сезо идва при мене и вика, брат, той то здраво ми скача на бойска с бинфа. Направо не, не издържаше. Сезо направо беше готов, брат. Вика, не, брат, той не е нормално, брат. Вече фулци от Амарката века, не, газета, давайте да се тръгваме от тук, стига толкова. Сега вече, да, Марка си снима. Стига вече, нали, ни добре. Добре, брат, ари, нали, няма повече, няма да спираме. Няма да спираме и... Какво става, чат, как е? Тръгваме. Един месец, брат, един месец. И... Значи искам само да ви кажа, че почти месец съм болен, още покашлям така още. Но мисля, че вече съм към правилния път и вече се поуправям доста повече. Но 3 седмици в оригинал, момчета, бях болен. Не ви лъжа наистина, който искате питайте. На 10-ти някъде, на 10-ти миналия месец бях някъде в Велинград. Или на 13-ти бях в Велинград. В понеделник се прибрах на 16-ти и на 17-ти бях болен. От 17-ти до днеска още не съм се оправил. От 16-ти миналия месец до сега кашлям. Като кучи кашлям. И затова и то... Кашлица както се трябва, разбирате ли? Кашлица баш както се трябва. В Нидерландия болен ли беше? Мега болен бях. Тома запука един дъжд. Моя питате и как са, като пусни стени там след една-две седмици. Ужас направо беше. Ужас направо беше. Застайте до нас. Двете ръце подпира колене. Ще цъкаш, чакайте малко, момчета. Поне 2 часа just chatting. Ще слушаме тук държето как ги обясняват историите от Варна. Почва ви кае моя point of view. Снимах с него, очевидно не му взехме парите, брат, да не сме проси. И как са, ще, как са тариката, където предната вечер, цяла вечер го черпихме, една сутинка не даре. Както са, му вика, братле, латка малкия беше с две момичеца. Двете бяха много хубави между другото, с това ги намерих в Инстаграм и си писахме. Оп, и ми се говори, брат, но както и не вземе, то седил и се надъхва отстрани. Братле, колко пари струва той, нали? Ами 45, ама кой беше 45, ама нещо такова, ако стане за 40 ще ви дам, лоша направо беше готов, той си казал, брат, те с бълъци сега ги фанах, тук продадох им всичко, цялата е Палермо. Тъй, колко стана след това? Разкарвах се, при това бяхме в едно казино, искахме да видим един приятел, му го нямаш за жалост. И вървим нагоре, едни палачинки си взимаха там. То на палачинките не знаеш пак мене как, с него малко лавче и преди това или след това, май защото на палачинките обърнахме или не си спомням, ама май беше преди това, пуша един вейп кактуса и го приключва вейпа и седите на 10 метра от коша. То не прошар, защото е супер скучна игра и е супер дет игра. Гърлот на коша и в средата има, те да знам брат, и толкова с дупка примерно, нали? От цялото гърло има и толкова с голяма, много малко дупка брат. Съществувам, тук съм. Рекат, какво беше 10 евро прямо, 10 евро, нещо там се плащаме на бас брат, вика ако го вкарам, той правим, нали? Мята, много честно, не такова. Опа! Взема аз, викам брат, гледай сега аз кой ги правя. Джото 3 месеца подред, Джо. Големите работи, брат. Ева, брат, да, добре дошъл. Отново месец, много за трите месеца. Не, тъщак се прави, не го вкарах аз. Аз не го вкарах. И жена ми, вика, гледай са Коста, направо взима вейпа и го вкара, брат. Вкара го. Фул шок, фул шок. С капса с ними се гледаме като прости, брат. Като прости седим, направена на путки, а пък викам, дупката беше, не съм много малка, брат. Съсъл, дупката беше много мъничка. Вкара го там, нали? И с това ме нямаше особено много гадби. С това закарах чак, прибрах с чак, ехохме с това с чак. Не знам. Дори не помня къде бях. Май това беше първата вечер в култ, нали? Първата вечер в култ. Как не? Пак ли за хирче? Пак ли за хир беше, Марка? Ставиш с колегата? Да не? И с това оставих се, той ни отивахме на четиримата към за... Аха! А, точно те... Ооо, хора! Леле! Гайс, имаше едни момичета точно на масата до нашата. Да, драго се е попекал малко. Как слуш, голям тарикат, голям свалят, жуйка, гледай сега, брат, те си двете, какво ги правя, направи двете са мой. Зера се заиграва на игра, направо те взете путки с това, се заминаха сами, изобщо го отебаха както са отсякъде. Едната забрави телефона с това, идва да взима телефони, заминаха. И пак стабилно гаврешки на дискотека там, не помня дали стана нещо лошо. Ей сега с малко корка, ей сега ще ги разлафим. Станах някакви гаври там, а нищо нали грандиозно. И след това... Де да ги говориш, но... И вече колегата се бяга. Мене Марката и Капса в един апартамент, пак той спи в другия отсреща.
И ни каза, хора, вратата на банята... Искате ли аз да ви разкажа една история, чат от морето? Ай, ще видим какво ще разкажа. Драго, аз после ще допълвам на моя стрим. Да видите моята гледна точка на цялата ситуация. Той май в момента разказва, докато още не сме... Еми, аз му как да дойде в Дискорда, каза след малко. Как отсладна? Не съм пил газирана вече един месец, брат. Откак съм болен, само вода съм пил. Във Варна, в Холандия не съм пил нищо газирано. Когато пих даже... Когато пих в Варна, също не съм пил, нали, газирано и студено. Само сокчета с водката. Разбираш, че не стана сдържа. Доста си отслабнал, покажи се целя. Не, не съм отслабнал доста, брат. Има много. Имам някакви клещи от някъде, брат. Някакви клещи от някъде. И с клещите аз отказах клипа. Тренираш нещо, не тренирам. Просто не ям толкова много. А това Марк те е спрял да си има човек след като се отваря там на вече. Ето ги с клещите. Год клъч, ете, едва е вам, ама отворих, нали, клъч. Сега ще се цъка, по-късно, да, по-късно ще се цъка, сега не се тръгваш. Това какво стана? Другия ден? Ау! На другия ден, хора, на другия ден. В тази въпроса вечер, както се легна, аз и Амарката останахме още да седим, чувахме там, слафихме. И с Амарката сме легнали към 9 часа, брат. Не, не съм бил на диета, брат. Просто как сладко, малко чипсове не съм ял, газирано не съм пил. Да, и легнахме, ама Марк не заспа. Аз заспах някакво късно време и как съм веднага се събужи да този педал. И като взе да ми говори на колата, брат, но ме оставя да спя, молих го един час, го молих. Той пича, той е те добра, той млъква, мълчи 10 секунди, нали, такъв остана да разпил, брат. Не, ти си линка. Минава 10 секунди, няма, брат, пак се почва. Ой, мел, дрискай, нещо, каквото и да е, брат. Не мога да коментирам, брат. Нещо си просто говори, не мога да заспя, брат. Не мога да стая да спя. Не мога... Казах му, брат, няма да говоря аз повече с тебе. Днеска, да знаеш, забравя ма, и те му правя. Той си мисля, че го тролям роля, нали? Викам, не, няма шанс, нали? Много ме зери, брат. Не можах да спя, трябваше да карам с това. Мен ми е криво. Криво ми е, две не виждам, брат. Не знам, не стая. Пал съм 2 часа, напихме се много тежко предната вечер. Деня ми е дед, брат, този педал не мога да стане да спят. От тогава вече дойдоха другите. В този ден дойдоха другите. Не знам преди това. Преди дискотеката да имаш някакви габри през деня. Не си помен, брат, той имаш хора толкова неща, които аз пропускам, защото няма как да ги помниш, брат. Не съм много тъпоти станаха. Отиваме на дискотека тази вечер в Култ. Не за Стефкича. Да, той е точно в тази вечер. О, то Стефкича, брат. Е, станаха едни проблеми, да, станаха едни проблеми. Макор, че не си в Дискорда, колега. Ало. Опи. Компрем ме. Точно тая вечер е с тебе. Правилната вечер. Дали, точно тази вечер. Да. Аз само ще слушам и ще добавям някакви работи. Гайз, взяваме в... Колега! Тринвик сервисът. Как е? Взех си това, гърба ми е леж, брат. Вчера. Знаеш какво е търкста? 10 евро на ден, че плащам с правя. И да събирам си нещата. Е, те са събрани почти всичките. И така е, тяме на Захир първо, нали там почнах. Да. Значи първо с това на Захир, бихме малко на Захир и те с много тъпа музика, много тъпто винаги, ще ходим на чалга. И тяме на чалга. Стефкича, преди да отидем на чалгата. Леш! Дармадан, хора! Дармадан! Ян! Дармадан! Ян! Влизаме в дискотеката. Стефкича, Дармадан! Качва на дансинга. Темата. Скача, бяга, мята. Като... Луза беше размята. Шапка ти нося. Бяга. Мръсните танци на сцената, крещи, бяга. Пъде с енергия, брат. Матра, шап, Ян. В дискотеката много габри, нали? Супер много габри в дискотеката, както и да е. Да минем към комбинацията. Тръгваме да излизаме първо в дискотеката, всички ще си ходим вече, нали? Към 3 часа. Котсто, яската, решава, че няма да се тръгне. Ние сме 10 човека компания, ако не е повече. Ходим всички заедно и Котсто просто казва ми, не, аз няма да се тръгне. Нали? Кия навиват го, дърпат, мърпат. Не, хора, няма да се ходим. Добре, заебаваме на Котсто. Излизаме вънка. Бяха станали едни драмички там и някой много интересно разкажеш с кучката. И защо
дискотеката и виждаш отпреде двама човека, драми, мрами, скандали, ревът, поглеждаш наляво и гледаш Стефкича пред дискотеката на земята легнал и помпилица ми опори, като прост помпилица ми опори. Този момент вече се появява още по-наляво гледката, аз мазния спринт, бягам от всички, Стефича помпилица ми опори, той матрак пиян гора. Става, почва да бяга, крещи Хектор, Мектор, виждама, траже, мръже, къде бягаш, тръгва да ме гони. И явно не знам дали е бил някъде на улицата, някаква неравност, някакъв бордюр, който се е тел страни на тротуара. Девкича, мазното спъване в бордюра и мазното падане по лице. Ама по лице, ви казвам, аз не съм гледал това, ама те разказаха, брат, то се лечи тук. Аз бях там, аз бях там. Нос, червеността, червен е, калулющен целия... Как? Преди това, то не е преди това, то е след това сезон, нали аз? Заминах си и се разхождам по плажа, чилинг. Сам съм, те се ме търсиха, казах не, изчилвам. И брат по едно време ми звъни някой, а марката ли кой ми звъни, къде си, маде си, и тук съм на плажа, нещо. Няма ви как, къде съм, затварям, нали, през цялото време такъв се оглеждам, защото не исках никой да идва, брат. Не исках никой да идва, се оглеждам, няма никой, плажа съм сам, зад мене се вижда всичко, пред мене се вижда всичко, отстрани, няма никой, брат. Говорих точно 10-15 минути по телефона, затварям, обръщам се назад и както сте и Сезо, са на 6 метра зад мен, брат. Те са, буквално са до мене, брат, не знам откъде се взеха, не знам откъде е изкупка. И ги виждам, фул паник, искам се махна и гледай какво става. Принт, бия първата в дясно, там има много край плажни заведения. Бия първата в дясно, трябва да бягам на дясно, нали? И в дясно от мене виждам едни стълби и те къде са реално, нали? Те ходят нагоре, ама аз ги почвам от високата, нали? Стигам до началото на тия стълби, фашам се за парапета, на пясъка, направо фул спринт, правя 180 и тръгвам нагоре по стълбите, да може да се кача, да не ма мерят. И се че коста, качвам една, втора, трета, четвърта, пета, шест стълба и гледаме и те надясно. И вече свърша стълбите и след като свърша стълбите, какво следва? Входа на заведението. Знаете ли какво има обаче между стълбите? Входа на заведението, не е много трудно да се усеща. Имаш шипа на врата, брат. Имаш шипа на врата, която е стъклена, прачна, не се вижда. И аз гледам надясно. Бягам, качвам се, че стълби. ПАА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  Направо седнах на земята, честно ви казвам, аз бягах много бързо, човек, бях. Бам, една глава на вратата, бам, направо покъсявам. Се предали го вече, брат, аз по шок, те са, нали, дойдоха, намериха ма. Имаш някаква, помня само и ти за една-две секунди видях някаква охрана, брат. Много такъв бегал спомениум. Както с това ми казва, че те с охрани са искали да ме бият направо, те са точно там, защото аз влизам в заведението, брат. Да, и той се запише фенери, менери, идват да ме бият, аз не знам какво става, брат. Те са ги помоли там, нали, сме се заминали. Това имало някакъв, където глади пясъка с тия валяци и тъмън е почнал. Човек е изгладил там няколко метра, аз направо тям почва да ходя по пясък. Ужасен, брат, ужасен, много прост, много прост. И, какво стана след това? Тръгнахме да ходим към центъра. Имайте прича, през цялото това време хора, нали, всеки е с някои от цялата компания, само Косто го няма. Косто е сам, Косто в дискотеката, звъни му, не дига. И тръгваме да вървим. Да, тръгваме да вървим към центъра. И имаше един момент, в който... Де, да знам как да се зачува. So, не ми харесаше да нося дрехи, разбирате ли? Нали, от кръса надолу, не ми беше хубаво да имам дрехи. Не ми беше хубаво да имам дрехи. Да. Решиш, че просто, нали, за всеки случай е най-добре да нямам панталон надолу. Нито боксер. И си ходя, брат, аз си ходя, хубаво ми е, изобщо ме интересува. И идва, слушай, вече сме събрали там, Стефкича идва, преби целия по нос паднал и аз не знам какво става. Идва някакво момиче, брат. И, слушай, теорията на Стефкича е, че това момиче е било някакво мега гадно, а пък аз спомня, аз се видях, тя не беше гадна, брат. Обаче, нали, аз съм атрак пиян, там човек, може да е била много гадна, ма като пиян, нали, да не ми се е сторила така. Обаче след това Сезо ми потвърди, че тя наистина е била много яка, брат. И също така остава. Идва тази при мене, аз не я познавам. И ми вика нещо от сорта на то с бялото е най-лудия. Нещо е такова казва, брат. Аз спирам, нали, почваме да си боим, идва Стефкича, направо мина като танк. И ма фашне, ма дърпа и тръгваме, брат. И аз съм бесен, повесях човек, много ме напрегна как Стефкича, нали. Както я дръпна, ма заминахме. А вече не знам дали имаше някакви грандиозни габри. То с бялото. Не, бе, бяла тениска имах. Бяла тениска за това.
Да, аз помня какво кажа, човек, помня много добре какво кажа. Девча ме дръпна и май приключи да тази вече. А, не, какво е приключил вече, човек, какво е приключил, брат? Прибираме се там. За коя вечер говориш само? За Стефкича, където се прибикат кучки. Прибираме се вече, ами от там, кой с такси, кой с какво, всеки отделно, брат. За един мисинг трябва да... Да, да, да. Стигаме до червения и нещо с как се се правихте, защото аз го ебах цял вечер. Мартонче, много ти благодаря, бърсен, за това днече. Само аз казвам, Мартонче, да върша история, жив и здрав. Тяме на червения, как се цял вечер го тролих, и те му мятам детекта средни пръсти, му показвам, той е бесен, брат, да ми дава на здраве, аз му показвам средни пръсти, се махам от него. Цял вечер го троля. И отивам на червения, седим нещо, пак се говорим с как са ни троля, и слагам ръката и те до него, ама нали не да го ударя, брат. Просто допирам ръката до лицето му и го побутвам, ама не да кажеш да го бутна си, нищо, брат. Просто го бутвам и те съвсем леко. То се направя погледна една лоша и те метна и замина. И аз такъв, аз съм много пиян, брат си. Направо почвам такъв да се колебая, викам, брат, аз за не без искам да го ударих. Остана, не знам, не, изтървах при това да стане. Както се изсезва, след като паднах там на плажа, реклата и мериха, се за го видях, те върят и пред мен. И направо, брат, той вари дълъг. Аз съм затнил на 5 метра и си представям перфектната ситуация, брат. Засилвам се на спринт, направо скачам отгоре. И го дърпам настрани, няма как да не паднем на пяска, брат. Буквално и да се опитам да запази равновесие, няма шанс, брат. Направо отивам, пам на масата мечка, със доната на пясъка, Сезо, фул мат. Аз изобщо не го разбрах, се е бесил, как се стоя към брат, Сезо се е зерви. Знаеш колко е Сезо, брат? Сезо идва при мен, Сезо идва при мен и вика, брат, той то здраво ми скача на бойска, са бин това. Направо не издържаше. Сега беше готов, брат. Вика, не, брат, то и не е нормално, брат. Той ми скача на бой, брат. Наш кус, стои ми скача на бой, брат, да ма бие, брат. Те ми вика. Сезиш на бой, брат. Майк Тайсън ти правя. Да, метах се за на плажа. И направих му това, как се той замина, брат. Аз към бах, мамо, аз само го ударих нещо без да искам. И се разлихме тогава, много се разлихме. Сезо и как са май стръмаха, аз не помня с кого стана. С Хейза май. Тръгнахме, фанахме си такси, отиваме. Значи някой друг отиваме на вилата. Влизаме, всеки сам се прибира, един сам, други двама, заедно. И вече всеки, нали, горе-долу е там, брат. Двама човека ли? Колегата и Коцто. Който Коцто. Докато ходяхме към червения. Колегата го знаехме къде е, за него не сме запретесняли. Да, точно, колегата го нямаше, ма ние знаем той къде е. И Коцто преди да отивам червения, Стефкича и Метта му звънят, спамят му, той не дигаше и в един момент вече направо падна батерията. И Коцто заебан сам долу, мътра пиян, много пиян, без батерия, нищо няма, брат. Звъним, няма, справи. И разсвършим батерията, звънахме, изключим телефон. Стефкича и Метта ходяха да го търсят, не знам как очакаха да го намерят, нали? Очевидно не го намериха и по едно време се прибират вече те дваната, Коцто го няма. И ние сидим, брат, във вилата няколко човека, 2 часа сигурно седим и си лафим нещо, чилим 2-3 часа и по едно време Крумба викам, брат, този Коцто няма телефон, а пак на вилата вратата е една сензационна, която ако нямаш сензационна не може да отвориш, брат, тя е така плъзгаш с нея, гаражна врата, широка голяма, а пак оградата е много така кенсър, брат, оградата, преди не бях прода я прескачам, няма шанс човек, просто е много гадна направена. И не може да я прескочиш, дори и да искаш. И аз викам, брат, този няма ключ, няма телефон, той кода и отпред, как ще влезе, няма как да влезе. И си викам, какъв е шанс човек да отпреде сега? И да свикат прост и зъм, нямаше го, разбира се. Влизам се пак вътре, чуваме се още 20-30 минути. И зад нас се отваря вратата в сеята, в която чуваме, се обръщаш, се открива гледката, Коцто, без тениска, нали, полугол, без тениска, върви, бос, с две обувки в ръка, брат, се появява, фул. Шок, фул шок, Коцто, Коце, какво прави, не знам, дали беше спал на пейка, дали не беше спал на пейка. А, да! Да, лакнал, аут се събудил на пейка. Вика, брат, не помня какво е станало и помня само как се събуждам на някаква шиба на пейка, човек. Вика, събуждам се на някаква пейка в парк, без батерия, не знам къде съм, не мога да звънна на такси, моля някакви хора да се обарят, те ма помислиха за лут, на никой не звъннаха, моля у втори хора, стои, те са навили му езика на такси, таксито го закарало. Обаче, разбира се, той си за, нали? И тя трябва да влезе в вилата някак. Обаче ви казах, че нещата там не се случват лесно. И глупака някак си. Той, Коцто не е слаб като мен, брат. Аз съм слабичък и пак беше на отрунска. Коцто не е слаб. Не знам как се е чул. Чакай, спри за малко. Не, изобщо не е така. Той се е събудил на пейката, при който е видял някакъв рандом човек и го е питал колко е часа.
И той му е казал 6.5, при което Коцето е реагирал, веднага ме извикай такси. Да, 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 да. Той няма време за губи, човек. Веднага ми. Веднага ми извикай. Разбира се, той не му е извикал, той ще дойдал. Ако бе 6.25, ще да е... Е, добре, имам. Добре, имам още 5 минути. Ама 6.5, веднага. И идва простия. Та Катерина оградата, ама хора, първо, че тя не е тру, не е лесен, второ, тя не е супер ниска, брат, тя е, да знам, като си прави, главата ти не стига до горе. 2 метра се оградата в оригинал. А да, той ме е хратци, мразци, да, да, и от друга страна ме е хратци. Пълно оградата, брат. И този и коли, и коли. Да, коли спрени, те колите са до оградата, точно. Лагме ти стрима, сори, брат, ще го оправим някакво. И Коцето го пак е някак се намира начин да се качи на шибаната ограда, брат. Обаче да слезе, нали, явно му се е сторило твърде трудно и направо даже не знам как е падал, брат. Сигурно се е катурнал напред, в храст е паднал. Отиваш, гледаш храста, брат, как са, не теля, дървена. Храст е как са и те прави един храст настрани, брат. Пиче се е сипал буквално в шибаните храсти направо. Нали, за по-лесно место да скача да се подпира, направо бам салто през храстите. И да вече полугол с обувките в ръка. И ни вика, добре бе. Аз ако и сега не се бях прибрал, вие ко... Той не каза, щяхте, ко щеше да направите? Ко щеше да направите? Ми ко да направим? Просто телефон нямаш, нищо нямаш. Ко да направим, а? Ко да направим? Полицията, как да те намерим? Полицията да тръгвам и търцим, брат.